Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Лятото е в своя разгар. Приготвяме най-различни, така наречем, по-летни манджи. Има повече зеленчуци на пазара. Но въпреки всичко си хапваме и месо. Аз като голям любител на каймата, на мляното месо, реших да направя още една рецепта за кюфтета, която да ви покажа и смятам, че много ще ви хареса. Длъжен съм да кажа, че идеята за тези кюфтета ми даде един филм от Белград на една възрастна госпожа, която готви много смело и много интересно. Това е госпожа Дуда, или както тя се нарича, Бака Дуда. Нейната рецепта за тези кюфтета е импровизация. По същия начин и моята рецепта ще бъде импровизация. Всеки влага нещо от себе си. Мога да кажа, че това е една чисто мъжка рецепта, т.е. много лесна. Ще се убедите, когато видите цялата рецепта и решите да я приготвите. Какво ще ми бъде необходимо за тази рецепта? Разбира се, кайма. Това е 800 грама телешка кайма. 2 тиквички, горе-долу 400 грама. Една глава лук. 2 сухи филии хляб. Едно яйце. Нарязан магданоз, една шепа, мащерка, кориандър, черен пипер, сол, растително масло и брашно. Тиквичките ще настържа на ситната част на рендето, за да бъдат на малки къщчета, на малки парчета, което е много важно, за да може да се освободим от водата. Търгах тиквичките. Сега леко ще ги посоля, така че да могат по-активно да отдадат своята влага. Сега така ще ги разбъркам и ще ги сложа в това сито да се отседат. Докато се отсеждат тиквичките, сложих в купа по-голяма каймата, която, както виждате, е малко по-мазничка, но това няма значение. Каймата е телешка и малко повече мазнинка няма да ви дойде в повече. Слагаме лука, магданоза и сол на вкус. Имайте предвид, че малко сол сложихме на тиквичките. За да сме сигурни, че кюфтетата при печенето ще останат сочни, аз мисля, че е добре да сложим 2 щипки сода бикарбонат. Това, което виждате, са 2 филии хляб, които бяха предварително натиснати в вода. И сега вече изтискваме и слагаме при сместа. Чукваме и яйцето. Ето, това са вече тиквичките, които са в голяма степен изцедени. Вижте колко вода се е отцедила. Но въпреки всичко, мисля да ги изтискам, за да има колкото се може по-малко влага. Защото ако влагата е много, каймата за кюфтета ще бъде много мека и ще се наложи да слагаме галета или брашно, а така мисля, че ще се получи добре. Ето, това са и тиквичките. Забележете, че няма семки, защото тиквичките са млади. Препоръчвам ви и вие да избирате такива тиквички. В крайна сметка трябва да отбележим, че половината от тиквичките е вода, която не ни трябва. Така, и сега започваме да бъркаме сместа. Още с първото пипане намирам сместа за достатъчно добра, дори да става и за пържене. Но въпреки всичко няма да добавям никаква влага повече, ще объркам добре каймата. Каймата вече разбъркам за нашата кюфтета. Трябва преди да сложим кюфтета да се пържат, когато ги оформяме, да опитаме как е на сол. Ако има нужда да се добави още малко сол. И да ви кажа, че ако някой обича люто, може да добави лют пипер или някаква друга подправка, която обича. Оставям така каймата в хладилника да престои половин час. Измина половин час и каймата вече е готова. Тук в тавата за печене съм сложил една хартия, в която ще реда кюфтетата.
Взимам от каймата и правя неголеми кюфтета, около 60 грама, нещо е такова да се получи. След което ги топвам в брашно, за да останат по-сочни. Оттупвам добре, оформям. След това в тази купичка има растително масло и слагам на хартията, като леко ги притискам, за да останат по-плоски. И взимам следващото. Отцеждайте добре олиото, защото няма нужда да е в повече. Така ще направя всички кюфтета и ще се включа отново. Ето, скъпи приятели, наредените вече готови кюфтета в тавата за печене. Кюфтетата ще се печат в предварително загрята фурна на 200 градуса за около 40 минути. Това са кюфтетата с тиквички, които получихме. Ека ги наречем мъжките кюфтета. Сега са много горещи, ще ги изчакаме малко да изстинат, след което ще ги опитаме. И така, скъпи приятели, подарих кюфтетата в тази чиния. Тук сложих една купичка с сос барбекю, който иска да ползва друг сос или някаква гарнитура, каквото се пожелаете. Те вече поистинаха и могат да бъдат пробвани. Така, сега да видим отдолу. Вижте, добре са се изпекли. Мекички са. И така ще разкъсам едно, за да видим как изглежда отвън, като истинско кюфте. Сега да го опитаме. Искам да ви кажа, че е разкошно. Просто без грешка. Много добро попадение. Който си направи такива кюфтета, няма да съжалява. Наистина са много вкусни. Въпреки че каймата е само телешко и са печени, са достатъчно сочни. Затова ви ги препоръчвам. Ако ви е харесал филма, оставете по един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. Бъдете здрави!